Чувствате се изморени, напрегнати или просто емоционално изтощени. Решението може да не е в аптеката, а навън сред дърветата. Добре дошли в канала Здраве и вода, където всяка седмица ви показваме естествени начини за пълноценен живот и вътрешно спокойствие. Днес ще открием силата на природата, не просто като фон за снимки, а като истинска уелнес практика. Знаете ли, че само 120 минути седмично навън могат да подобрят вашето психическо и физическо здраве? Природата ни дава неща, които дори най-модерните технологии не могат. Свеж въздух, повече енергия, по-добър сън и дори по-добро зрение. Само една разходка в парка може да понижи стреса и да ви зареди с ново вдъхновение. Преди да продължим, харесайте видеото, абонирайте се за канала и го споделете с човек, който има нужда от малко природа в живота си. Слънчевата светлина регулира съня, а чистият въздух подсилва имунната система. Времето сред дърветата намалява риска от дихателни заболявания, депресия и напрежение. А когато се движим навън, не само тренираме, но и се презареждаме емоционално. Не е нужно да се губите в гората. Започнете с кратка разходка, намерете дейност, която обичате, градинарство, пикник, туризъм и я превърнете в навик, изключете телефона и се включете в живота. Ако това видео ви вдъхнови, харесайте, споделете и се абонирайте за Здраве и вода, защото природата е най-доброто лекарство и е напълно безплатно. До скоро!